Директно от Брюксел, европейския депутат Рада Лайкова. Това е Европа на суверенните нации, тази група, която ние в голяма степен така пускаме и показваме, защото тя е различна група в Европейския парламент. Госпожо Лайкова, как ни чувате? Здравейте, чувам ви добре и благодаря за отразяването на нашата група. Ние сме тук вече с 20 дена в еврото. Вие се борихте, ние показахме вашата борба срещу еврото. Коментирайте загубата. Тук между другото стават страшни неща като цени, но се надяваме това да се успокои все пак, да не плашим хората повече, отколкото е зловеща самата ситуация. Истината е, че тепърва ще усещаме ефекта от въвеждането на еврото, защото реалната покупателна способност на хората всъщност пада. И това го виждаме и с повишаването на цените, с инфлацията, която не може да се отрече, каквото и да ни убеждават, защото стигаме до абсурдни ситуации, в които Европейската комисия обвинява хората, които посочват инфлацията в дезинформация. Тоест един абсолютен факт, който всеки може да провери, е използван за да атакува нашите аргументи. В момента аз имам възможността да отида в Хърватска като член на Комисията по икономика и там смятам да проведа разговори както с политически фигури и бизнеса, които са включени в програмата ми, така и с обикновените хора, просто за да видим какво ни чака, как са се развили нещата там, как са се развили цените, живота на хората. Знаем, че тяхната селско-стопанска индустрия беше буквално съсипана след влизането и в еврозоната, и в Европейския съюз. Да, туризма е все още на добро ниво в Хърватска, но не може една страна да разчита само единствено на един сектор като туризма, който е зависещ от външни фактори. И като казваме селско стопанство, използвам възможността да споделя директно от Страсбург, от Европейския парламент, че днес пред парламента и в целия град са се събрали земеделци, селскостопански производители, които са блокирали достъпа до Европейския парламент, които настояват тяхното мнение, техните искания да бъдат чути, но тази европейска демокрация в кавички оперира последния начин, че всъщност е изпратила десетки коли, полицейски кордон, въоръжен, който да предпазва този парламент от гражданите. Но ние от Възраждане, от Европа на суверенните нации, излязохме и говорихме с хората, чухме техните тревоги, техните искания. Меркосур е един търговски проект, който ще отвори европейския пазар за Южна Америка. И не само, че има въпроси като ГМО, като стандарти, които по съвсем различен начин се прилагат там, но и цените. И затова протестират много изключително активно фермери от цяла Европа, включително и от България. И ние ще гласуваме против тази сделка, която подкопава абсолютно селско-стопанската индустрия и европейски интерес, бих казала. И затова е важно просто да се показва реалността, това, което се случва тук. Между другото, Урсула фон дер Лайен въобще дори не е тук. Тя в момента е в Давос. Изобщо няма и да се появи на поредния вод на недоверие, който ще бъде представен срещу нея, основан на Меркосур, на нейното желание да присъедини Европейския съюз към този блок, това споразумение. Но виждаме една абсолютна пропаст, разрив между така наречените етаблирани елити, самозвани елити и народа и хората, исканията на хората. И това е абсолютен факт тук в Страсбург, в Брюксел, в работата ни. По същия начин и с потиснатия референдум, с въвеждането на еврото. Виждаме реакцията на хората в България, включително начина, по който вече, за да изразят недоволството си от това, че никой не ги пита, те започват и да пишат по банкнотите. Но смятам, че предстоящите избори, това е един шанс, в която ситуация само Възраждане може да изпълни своята програма, обещанията, които ние дадохме и включително и излизане на България от еврозоната, защото тя беше вкарана незаконно, включително и с доклад, който беше приет в разрез с правилата на
самия Европейски парламент, защото единствено представителството на гражданите, парламентите, те трябва да защитават техните интереси. Нали така, това уж е представителство на гражданите. Съответно, мастерските критерии трябваше да бъдат спазени, които бяха абсолютно погрешно записани в този доклад. Защото не може да очакваме от правителствата, които имат интерес да задлъжняват, да ползват този ресурс, да спазват тези критерии. Но Европейския парламент дори все още не проучва сигнала, който ние сме подали от цялата група Европа на суверенните нации за неправомерното приемане в Европейския парламент на този конвергентен доклад на база на очевадно ясният конфликт на интереси. Така че ние ще продължим нашата битка за България, бих казала, и защита на абсолютно легитимния ни суверенен интерес, както тук, така и в България. Нашето селско стопанство и въобще тук нашата държава не знае какво е Меркосур и искам 2-3 изречения за това. Меркосур за българския производител на какво? На домат, на боровинки, защото тук вече ядеме перуански боровинки. За кого се отнася това, което се случва в Брюксел? При нас Меркосур е нещо като Марс и Сатурн. Не знаеме как ще ни се отрази. Обяснете ме наистина накратко. Ето, аз съм производител на боровинки. Интересно, че споменавате точно такива плодове, защото един абсолютен поглед имам към това на потребител, на човек, който си пазарува. Бях в България по време на почивката, която имах като евродепутат. И какво се случва? Отивам в една от големите вериги да си купя обикновените продукти, които всички ние си ползваме. И една шепичка малини, 200 грама малини в България вече струват 4,60 евро. Това е почти 10 лева. А просто искам да ви го дам за сравнение, че същите малини в Западна Европа, в Италия, в Белгия са 3 евро. И честно казано, като гражданин, на мен ми се къса сърцето, когато виждам в магазина майки с деца, които децата им, примерно, искат да им купят малини и те казват, ами това е прекалено скъпо, не можем да го купим. Представете си, в България ние произвеждахме преди малини, имаше изключително възможност за това и все още имаме. Как е възможно 200 грама да струват 10 лева? Ама чии са тия малини? В смисъл, те български ли са тук на тази цена или са перуански? Всяко едно как се нещо, случва? което забелязвам в магазина, не е българско. Гръцко, полско. Явно така се смята, че българите вече нямаме възможност да си предоставяме собствения продоволствен суверенитет. И трябва и тези неща по-европейски да ги внасяме. Да. По отношение на Меркосур, мисля, че има колега Станислав Стоянов може да вземе по-сериозно отношение, защото той е член в Комисията по селско-стопанска политика. Но две неща са ясни. Едното е и предпазването на гражданите от химикали, от буквално отрови, които тук са забранени да се използват в селското стопанство в Европа, но те се изнасят в други страни. Какво става? Те се произвеждат в Германия, в други страни, които са много силни в химическата промишленост. Забранени са да се използват в Европа. Експортират се, изнасят се в други страни, обаче накрая ще се връщат обратно на чиниите на европейците, на българите, на всички нас. И за това е абсолютно важно да се чуят специалистите, да се чуят самите хора, които се занимават с това, фермерите. Но ние от Възраждане, както казах, бяхме навън, говорихме, видяхме хората, но след това трябваше да се върнем да гласуваме. И живота в този самозван парламент на демокрацията просто си продължава, след едно нищо не се случва, защото има десетки полицейски коли, има хора, които пазят с оръжие този парламент от исканията на хората. Това е абсурдна ситуация. Може и да ви така върна малко в България. Радев вчера излезе на терена. Коментирайте, госпожо Лайкова, какво се случва според вас? Ами ние все още не знаем каква ще бъде политическата програма на президента Радев, който очевидно ще се включи в политическия живот на България. Така че ако той има същите искания като нас, ако той смята да подкрепи нашето искане за референдум, което направи след 2 години мълчание,
Разбира се, че ще се радваме, ако, както виждаме, нашата програма е припознавана от други политически сили. Но на този етап не виждаме ясни заявки в нито една от посоките за политическа програма и не знам как гражданите могат да се ориентират към това, но с нетърпение очакваме да се заяви, защото България има нужда от суверенитет и има нужда от сили, които наистина са последователни и стоят зад програмата си, зад нещата, които са обещали, както е Възраждане. Ние не сме отстъпили на стъпка извън това, което сме заявили още в началото. Но, за съжаление, не същото може да се каже за други политически играчи в България. Да се заяви като какъв очаквате да се заяви? Да се заяви като да се позиционира в политическата координатна система ли? В смисъл, такава отдавна няма, у нас е разрушена. По-скоро да се заяви като какъв? Трябва да питате него, защото всеки един политик и всеки един влизащ в надпреварата за доверието на гражданите, трябва да обясни всъщност за какво стои там, какви политики ще следва, каква е конкретната му визия, защото общи приказки и такива неделни речи всеки може да води, но политиката и ситуацията, в която се намираме в момента, е изключително сериозна, така че е наша отговорност, когато искаме да получим доверието на хората, да излезем с конкретни точки, с конкретна програма и с конструктивна критика и с решения. Връщам се обратно към Брюксел. Имаше обвинение към госпожа Лайкова, Рада Лайкова, че внушава на хората страхове и не са верни нещата, които твърди. Сбъдват ли се нещата, за които ни предупреждаваше? Говорим за дигитално евро, говорим за наблюдение и контрол. Тези неща, между другото, поне стават с бавна стъпка. Хората забравят, ако някой нещо е казал преди време, така че напомняйте ни, макар че някои казват плашете ни, защо ни плашите, нали? Истината трябва да се казва и това последователно застъпваме ние от Възраждане в всичките си активности. Брюксел и Страсбург, Европейския парламент е абсолютната централа на наблюдението и контрола. Просто има толкова много различни предложения, че трябва да се започне от някъде, за да ги представя на нашите съмишленици, на българските граждани. Абсолютно всичко това, което казахме, се случва. Това беше изключително важно да влезе този дебат в България и да се заговори за предложенията, които, между другото, не са нови. Те са от 2023 година. От 2023 година е въведен от Европейската комисия така нареченият законодателен регламент за единната валута. Нали, звучи страхотно, единна валута, клуба на богатите. Всъщност виждаме, че клуб на богатите е нещо, което всъщност само богатите ще могат да си го позволят. Защото според мен само богатите могат да си позволят такива цени по магазините, включително на абсолютно обикновени продукти. Вече трябва да се замислим какво означава това с клуба на богатите. Законодателният регламент за единна валута. Там от 2023 се подготвя първо дигитално евро. В момента аз съм докладчик по този доклад на Европейския парламент. Мога да ви споделя директно какво се случва на срещите за подготовката му. Изключително подозрително поведение и странни обрати се случват от докладчика, господин Наварета от Испания. Той идва от Централната банка на Испания. В началото той беше изключително критичен, приемаше доста от нашите въпроси, но всъщност изведнъж основният му аргумент като слабост или критика на дигиталното евро, който беше каква е нуждата от него. Вече имаме възможност да извършваме всичките си транзакции онлайн. 96% от транзакциите са онлайн. Имаме различни платформи, може да се разработят европейските такива. Тоест, неговия първоначален на самия човек, отговорен за този доклад аргумент, след това той го обърна като най-големия плюс. Че всъщност ние сме имали такива платформи, обаче пък трябвало да има една европейска, която да е централно регулирана от Европейската централна банка. Да се върнем, за да построим самата структура, как изглежда това нещо. Този регламент за единна валута касае не само дигиталното евро, но и
парите в брой. Така нареченото запазване на парите в брой. Но тук пак трябва да видим какво се случва. Парите в брой са законно платежно средство според договорите за функциониране на Европейския съюз. Член 128 от договор за функциониране на Европейския съюз постановява, че кешът трябва да бъде приема навсякъде, че парите в брой са задължително законно платежно средство. Но изведнъж се въвежда един нов регламент, паралелно с дигиталното евро, който уж трябва да подкрепи наличието на парите в брой, но всъщност въвежда вратички за изтласкването им. Какво имам предвид? В този регламент е посочено, че търговците имат различни легитимни причини едностранно да откажат да приемат пари в брой. И също, че комисията си запазва правото в бъдеще да въвежда още регламенти с обосновани причини конкретни търговци да отказват гаранцията за кеша. Това се въвежда паралелно в пакет с дигиталното евро. Така че всичко, което предупреждавахме, е абсолютна истина и трябва да бъде достояние на българските граждани, защото то се въвежда тихомълком още от 2023 година. Тоест, гаранцията за парите в брой се подкопава от самия Европейски парламент. А за дигиталното евро също е много важно да кажем, че то се разглежда паралелно, заедно с дигиталната идентичност, която в момента е задължение за България тази година да бъде въведена. Така че, когато имаш една дигитална идентичност, заедно с дигитално евро и така наречените умни договори, които могат да бъдат програмирани вътре в системата на дигиталното евро, вече стигаме до много големи възможности за контрол и за злоупотреби от едни органи, от едни институции, които честно казано, не са от никого избирани. Гражданите очевидно им нямат доверие. Нямат им доверие и затова излизат на протести, затова се случва вот на недоверие сред вот на недоверие. Няма как ние безкритично да гледаме всичко това, което се случва и да го подкрепяме. Аз не разбрах нещо много важно. Как Европейския съюз дава възможност на търговците, говорим наистина и за дребни търговци, да отказват кеш. Това да се дава възможност на търговците казват, няма да ви вземем пари. Да. Защо? Как така? Как се обосновава това? Това вече се случва първо, абсолютно факт в Западна Европа, вече до някаква степен и в България и се обосновава, че хората все по-рядко имат желание да използват кеш, все повече се използват карти, все повече намаляват търсенето към парите в брой, но всъщност кое се случва първо, защото ние знаем и, че банкоматите се премахват. Премахват се в много държави, просто човек няма откъде да си набави кеш. Знаем, че в някои страни в Европейския съюз вече има първите банки, които отказват да предоставят кеш на техните клиенти. Има такава банка в Австрия. И те казват, че клиента може да си намери пари в брой в магазина, нали, до там да си изтегли, но тя отказва тази услуга. Стигаме до един абсурден момент, в който може би магазина след това трябва да каже, че клиентът трябва да си купи там яйца и хляб от банката. Но Европейския парламент, Европейската комисия с тези регулации абсолютно започва да ги прави нещата легални, защото другото изключително странно в тази регулация, която в един пакет с дигиталното евро за кеша, е, че тя отваря много врати. По принцип, регулациите на Европейския парламент са изключително конкретни и точни. Тоест, всичко се пререгулира. Но в тази регулация има нови формулировки, които всъщност отслабват наличието на парите в брой. И тя е доста спорно защо въобще е нужна, тъй като тя ги отслабва, защото в договорите вече е записано, че има такава такова задължение. Но също искам да кажа, че в Словакия, една страна, член на Европейския съюз, част от еврозоната, те през тази изминалата 25-та година въведоха гаранцията за кеша в своята конституция. И какво се случи след това? След това те получават писмо от Европейската централна банка, която казва, че тя е изключително загрижена за това, което се случва, защото монетарната политика е нейно ексклузивно и единствено право и пита Словакия да преосмисли позицията си и да не въвежда такива своеволия, като това, че те записаха кеша в конституцията си. В един момент държавите започват да се защитават, започват да въвеждат свои гаранции и Европейска централна банка и комисия
този тип Европейски съюз, който е в момента, почва да казва, чакайте, но всъщност ние имаме тази компетентност. Така че наистина трябва да гледаме какво се случва в тези пакети, в тези регулации, които те ни буквално ни пробутват, защото също искам да ви кажа, че нашата група Европа на суверенните нации, ние не можем да го спрем това. Обаче въведохме изменения в доклада за дигиталното евро. Изменения, които записахме да се гарантират парите в брой. Записахме да бъде задължително навсякъде да бъдат приемани. Записахме дигиталното евро да има най-строгите гаранции за личния живот на хората и за тяхната неприкосновеност. Но всички тези изменения, които ние предлагаме, всички тези поправки, мога да ви кажа как се гласуват в комисията тук. Просто има едни задкулисни договорки, те се срещат извън официалната среща или преди нея и независимо каква е поправката, която ние внасяме, може да кажем слънцето изгрява или залязва ден, нощ, няма значение, нещо, което е абсолютен факт, те няма да я приемат. Така че всичко, което ние в момента правим, се документира и ще дойде в един момент, когато тези вотове на недоверие са вече ефективни и ние ще покажем, че всъщност ние предупреждаваме, ние сме против цялото това абсолютно превръщане на гражданите в едни дигитални потребители, защото вече без телефона човек вече влизаме в една философска материя. Кой си ти без телефона ти? Вътре всичко е записано. В умния договор, в сметката ти с дигитално евро, в дигиталната ти идентичност. И пак искам да кажа за дезинформация, защото Европейската комисия и този Европейски съюз е най-големият разпространител на дезинформация. Те казват, че дигиталното евро ще е същото като парите в брой. Но най-основното нещо е, че парите в брой ти дават анонимност. Те ти дават свобода. Няма как да е същото, защото няма нужда да се идентифицираш пред някой, пред твоята апликация или пред твоята банка, за да ползваш пари в брой. Просто има изключително странни неща, които се случват тук и изказвания, които от време на време те правят, които ни карат да бъдем много внимателни. Да, в момента това изглежда далеч от България, но знаем, че много от тенденциите първо се случват тук и след няколко месеца или години ни ги сервират като нещо готово. Члена на борда на Европейска централна банка, т.е. те идват в комисията, в която аз съм координатор. Какво каза това изслушване лятото 25-та година? Каза, ние от Европейска централна банка винаги ще защитаваме парите в брой в тяхната дигитална форма. Значи те вече наричат дигиталното евро пари в брой в дигитална форма. Тоест един наратив, който цели да обърне понятията, но реалността си остава реалност. Те подменят понятията. Това в телефона не са пари в брой. Това е твой телефон с твоята локация, с твоите транзакции. Това е записано някъде. Това не е анонимността на парите в брой. Те казват явно, парите ти в Револют са пари в брой. Това е подмяна на смисъл. Семиотиката е тук, чупят я. Чупена е вече. Това е хубаво да се разбира повече тук, защото в началото, както има радост така от еврото, защото има и радост от еврото, така нещо не върват големите банкноти, защото може би заради оборотите в момента. Макар че не знам, българите винаги ще се спасяват в кеша. Едва ли ще може тук това да се наложи? Аз не мога да повярвам, че ще дойде такава регулация, че в един момент няма да ни дадат банкнотата, която ни се полага. Лошото примерно е, че пък в Испания не може там да похарчиш също 200 евро или там 3000 или колко беше, зависи какво си купуваш, нали? Не ти искат кеша. Или в Гърция Пиреус банка е банка без банкери. Мисля, там може да вкарваш кеш, примерно в банката, но не може да изкарваш. Има такава система и може да вкарваш само определен брой късове. Не може да вкарваш всичките, които си събрал, примерно, или си изкарал. Това нещо от тук не се знае. А наистина ни се готви нещо много голямо и то е през удобството. Лично аз смятам, че Револют е много удобно нещо, но трябва повече да го говорите това. В момента ми казвате само, че нещо странно се случва. Кое е странно? Че наричат дигиталните пари кеш. Това е много странно. Ма кой го прави? Защо го прави? На къде води това? Това направо изглежда като абсурд. Наистина изглежда като нещо, което не е за вярване. Да, изглежда като нещо, което не е за вярване, но всъщност
има логическа последователност на тези действия. В момента те имат изключително нисък кредит на доверие в обществото. Знаем, че преди години имаше нещо като пандемия, COVID-пандемия. В момента отношението им към Русия, към Руската федерация също може да се окачестви с думата пандемия, защото всяка дума и въобще референция към Русия е нещо, което е като проказа тук. Така че, ако се въведе тази инфраструктура, която е в ход, това е един инструмент, който изключително бързо може да гарантира плановете и спокойствието на комисията фон дер Лайен, на този дневен ред на европейския демократичен ред, който противоречи на това, което искат гражданите. Казвам, че е странно, защото няма логика в него, защото не се чува, защото не може Европейска централна банка да каже: да, ние ще защитаваме парите в брой, но само в техния дигитален вид. Тоест, трябва вече на хората да им влезе в съзнанието, че парите в брой са дигитален вид. А всъщност в собствената им документация си пише, че дигиталното евро е свързано с така наречения дигитален номер на твоята сметка, който ще го има и Европейската централна банка и доставчика на тази услуга. Така че това е много сериозна дезинформация, според мен, да твърдиш, че е равно на пари в брой, защото просто не отговаря на реалността. Или пък да твърдиш, че най-високата степен на запазване на личните данни на хората ще бъде приложена, защото най-високата степен е анонимността. И всички го знаем. Няма как да има друга такава. Тоест, повтарянето на едни и същи мантри, това прилича на ние защитаваме нашата европейска демокрация. Просто повтарянето на едно и също нещо и когато хората са далеч от това, ги кара просто или да вдигнат рамене и да кажат: ами те това го решиха в Брюксел, или да се доверят на някой, който знае повече, защото имахме и такъв аргумент в България, че не трябва да се допитваме до народа, защото има хора, които знаят по-добре, знаят повече. Трябва да завършим тази тема с идеята, че ни вкарват в технофеодализъм и само вие от Брюксел може да го обясните. Тук за нас това е фантастичен роман, нали, в който тази дигиталната идентичност, дигиталните пари в брой, това са за нас за сега изглежда като вицове, много е далече, пък и имаме други проблеми в оцеляването. В този смисъл думата технофеодализъм някъде там употребява ли се в Брюксел? Мисля, че е много добър термин. Посочихте, има и една книга на Варофакис „Технофеодализъм“. Да, която от друга политическа насока, то е по-скоро в левия спектър, но описва тези тенденции в световен план и тези тенденции, които служат на господарите на света, той така примерно ги нарича, и на хора, които са много далеч от нормалния живот. Но начина ни на работа, начина ни на живот вече започва да влиза в един такъв сценарий. И много е опасно, когато отговорните институции, тези мощни, големи комисии, агенции започват да играят тази игра на дезинформация. Започват да налагат на фирмите, на частните компании ограничения, включително дигитални платформи, за те да проверяват своята информация и след това да плащат глоби, ако комисията реши, че това е дезинформация. Просто влизаме в един оруелски сценарий. Не просто оруелски сценарий. В момента Revolut, понеже аз имам 200 лева в криптовалута тук в портфела, не знам на кой да ги продам, не се качват, не падат много. В един момент Revolut, в момента, за да мога да продължа да търгувам крипто, той ми задава въпрос: колко си доходите на година, колко си богат, какво е твоето състояние. Каква му е работа на Revolut да знае колко съм богат? Аз, нападжиите ги разбирам, ама Revolut е частна компания. Защо ми задава въпроса колко си богат, какво притежаваш, годишно колко печеш, такива въпроси. Това са проучвания, които аз не вярвам, че могат да служат на нещо, на мене да ми послужат да бъде по-добре да търгувам с криптовалута. По-скоро събират масиви с информация, наблюдават ни за какво харчим. Това е подложката, според мен. Те ни наблюдават какво харчим, колко пари имаме, за да могат да ни манипулират малко по-нататък. Дайте да говорим малко за Украйна. Продължава ЕС с подкрепата си на Украйна. До нас стига идеята, че
че искат за 10 години или там за колко 800 милиарда да бъдат дадени на Украйна, това нещо изглежда пак като ненормална история. Как така 800 милиарда? Откъде? Разбрахме, че някои от източно европейските страни са се възпротивили на идеята. Тя май заглъхна. Но имаше ли такова нещо? Аз това чувам. Ще го свърша с това, което казахте преди темата за Украйна, за събирането на масивите данни, за контрола по този начин, защото всъщност данните вече са валутата в 21 век. И едни институции, които искат да вземат все повече власт, за тях това е добре дошло. Дори аз получих такива предложения на европейско ниво. 1% от дохода на европейците директно да бъде превеждан за тази подкрепа за Украйна. Това беше просто едно предложение, което очевидно това е данък Украйна. Ама кой го предложи и къде отиде това предложение? стигнало до европейските депутати. Самия факт, че започват с такива неща, няма как да ни накара да сме много внимателни, когато започват да дигитализират абсолютно целия ни живот. Това колко милиарди ще преведат, днес фон дер Лайен от Давос каза, че за тази и следващата година 90 милиарда вече пътуват. Но винаги, когато ви говорят за такива колосални космически суми, знаейки колко са задлъжнели европейските държави, защото Европейския съюз не е някаква конфигурация извън основните държави членки, това означава заеми, общ дълг, който революционно беше вече освободен да се взимат дългове с общи гаранции след COVID. Те го нарекоха безпрецедентно. Сега отново имаме безпрецедентен случай. Постоянно сме от криза в криза и тези кризи за тях легитимират, отварят вратите на такива инструменти за задлъжняване. Трябва много ясно да се каже, че европейските граждани ще са тези, които ще платят сметката, както и с използването на руските активи. В крайна сметка, гаранцията ще бъде европейският данъкоплатец, а не Русия. Това си го признаха и в Европейския парламент, защото варианта Русия да плати репарации, евентуално по този начин да бъде изплатена сметката, е абсолютна утопия. Но те казаха, не се притеснявайте, всичко е легално и законно, защото всъщност ние ще имаме гаранцията на европейските данъкоплатци. Ако сте се притеснили, да знаете, че сме вързали нещата, всичко ще бъде по... Те на кого го казаха това? Смисъл, те гарантираха пред европейските данъкоплатци, че гаранция дават европейските данъкоплатци, или пред кого гарантираха с нашите данъци? Те гарантират, че са измислили схемата така, че тя да бъде легална. Тоест, вие ще платите, обаче всичко е наред. Всъщност, това е желанието на ЕС да разширява централизираната отбрана на Европа. Има ли пари Европа да прави армия и да прави орешници, както Макрон каза, че трябва да се създаде оръжие подобно на орешник, но да е европейско? Тази идея за европейска отбрана и армия не е нова. Не е нещо, което чуваме за първ път. Но орешник и френски орешник е ново. В миналото сме виждали как французите всъщност са доста внимателни те да споделят с други европейски държави техните способности, техните военни активи. Така че в момента не виждаме, честно казано, някакво стратегическо позициониране, някаква организация, която реално да развива нещо такова. Виждаме, че НАТО започва да става една организация призрак, една организация, която е изпразнена от съдържание, защото какво ще се случи, ако трябва европейските държави да влязат да защитават една държава членка срещу друга държава членка. Малко абсурдни ситуации. Честно казано, има гласове от тук, които обявяват, че добре, ние сме и срещу Русия, но добре да покажем зъби на щатите. Тоест, те искат малко така да ни вкарат и на двата фронта, защото толкова силен Европейския съюз, за да експортира своята демокрация. И има хора, които са от ръководни позиции в тази организация европейска, на всичките агенции и комисии, които живеят в своя балон и които вярват, че това е
тяхното задължение и техния принос към бъдещето на света и на Европа. А там вие задавате ли си въпроса, поне така на шега, поне, тъй като имаше чия е Крим, чия е Украйна, сега чия е Гренландия. Няма ли някакъв паралел между тия два въпроса? Някой там отчита ли в Брюксел, че въпросите са подобни? Въпросите са подобни и реакцията на Европейския съюз също е подобна, защото така високо дотираните и излъскани позиции, които имат и представителя за външната политика и комисията, те след като се случи нещо, трябва като че ли да изчакат да видят новия наръчник как да реагират. Първите няколко дни има един ступор и едно... Кой пише наръчника? Кой пише този наръчник? Как така? Няколко дни кой го пише този наръчник? Ясно, изчакват, има ступор, ама кой им пише този наръчник? Аз не мисля, че това са те самите. Защото реакцията им е паническа, реакцията им не е суверенна и реакцията им не отговаря на отговорни политици, които мислят за бъдещето на европейските държави. Затова питам кой го пише, да не би да го пишат демократите от щатите. Американските демократи да пишат наръчника на Урсулите, примерно. Така си го представям аз. Кой друг може да напише такива либерални глупости и по този начин да се държи? Виждам ги, те не реагират веднага на събитията и излизат после с някакви абсурдни позиции. Хем така, хем така. Кой го пише това? Като казвате, че има наръчник. Със сигурност не са те. Ние знаем, ако ние поемем властта, какво ще се случва и кой ще пише нашите речи. Това си ги пишем сами. И единствените, пред които отговаряме, са нашите граждани и нашите избиратели. Това отговорно мога да го кажа за нашата организация. А за тях личи се, че при тях не е така. Питайте ги там, чия е Гренландия, това не знам. Може би е хубаво да излезе и от трибуната на Европейския парламент. Не знам дали Волгин се е заял на тази тема, на него му отива да ги дразни. Но хубаво е да пита там. Вашите хора и Петър да питат такова нещо. Хубаво да, аз не ви дам. С господин Волгин искахме да покажем неприличната разлика в цените между Европа и България. Става дума на големите консорциуми, като Нестле, примерно, продуктите тук са по-скъпи с 50-60%. И искахме да дойдем и да покажем тия неща в Европарламента. Още не сме готови с този проект. Трябват ни още сравнения. Поне за 10 основни продукта, може да не са луксозни или в потребителската кошница, но да се покаже, че има неща, както казахте за малините. Трябва да покажем, че тук нещо не е наред. И това нещо, което не е наред, е колониалното поведение на европейските корпорации спрямо тази застаряваща прекрасна държава. Това трябва вие нека си това да го преборите и да покажете, че абсолютно несправедливо е тук тия цени да са такива и въобще не става дума за спекула. Говорим за цени от преди Нова година. Ами аз ви благодаря за това интервю. Явно битката в Брюксел продължава без ние да разбираме каква е битката. Значи Меркосур, Украйна, дигитално евро. Тук ние в момента се опитаме да унищожиме левчетата, да ги пратиме. Те се хвалят в новините колко бързо прибират левчетата. И май няма да има удължаване. След януари левчетата вече няма да се приемат никъде, освен в банката. Така че тук малко ние се чувстваме обречени. И битката не е тук, битката е сериозно в Брюксел. Това си мисля аз. Битката е в ръцете на българските граждани, защото те имат правото да се информират и да решат реално каква искат да бъде съдбата им и какво искат да бъде бъдещето им. Защото ние правим абсолютно последователни ходове както в България, така и в Брюксел. Така че нека те да решат и да видят дали това е начинът, по който искат да се развиват нещата. С контрол, с наблюдение, с цензура, с дигитално евро, без референдум, или искат една директна, пряка демокрация, един суверенитет и защита на техния интерес, защото ние сме средно голяма държава, но всъщност идваме тук и обменяме мнения, позиции и трябва да има хора, които действително застават и достойно защитават интереса на България, а не единствено приемат това, което се е казало, защото така е решила фон дер Лайен. Успех ви желая и повече така информация за това. Тази информация хем е официална, хем не е много интересна. Един ден просто ще усъмним в някакво решение да няма много кеш. Или банкоматите изчезват от 2-3 години, банкоматите по села, паланки, дори в София те стават по-малко на брой. Това е така. Дори не знам кой може да изисква такава информация. Но аз ви предлагам, в момента имаме раздвижване на българската политическа сцена. Дайте да помолим, поне за някои въпроси да се обединим, да помолим Радев
Да видим, след като те почнат да поправят Конституцията от щетите, нанесени от ППДБ и Пеевски, дали пък не можем да вкараме там един член за правото на кеш, както го направиха някои държави, мисля, че Австрия и Словакия не беше ли Словения. Да, Словакия и ние от Възраждане това сме го предлагали и последователно със сигурност ще защитим тази позиция. Това е изключително важно. Особено като виждаме, че Европейската централна банка започва да се притеснява от това суверенно решение, от въвеждането в някои държави започва да пише писма. Те и на нас започнаха да ни пишат писма, след като въведохме забраната за ЛГБТ пропаганда в детските градини, училищата в България. Но това няма Техните писма не са задължителни, те са просто забележки в училище. Нещо, аз така ги разбирам. Не е задължително да ги послушаш, нали? Или е задължително? Според мен много неща не са задължителни да бъдат послушани, но до сегашните ни политици, всъщност те дори преди да са им го казали, те вече превентивно са взели всички мерки, за да бъдат угодни на дневния ред на Брюксел. С това се различаваме ние от тях. И с това се различаваме ние, които гласувахме против комисията фон дер Лайен. Това трябва да се каже. Кои бяха партиите на естаблишмента, които подкрепиха всичко това, което се случва. И знам, че тези теми, както казахте, са сухи, малко не са много атрактивни, но и темата за икономиката не беше много атрактивна и в момента, в който започва да става част от живота на гражданите, вече всички започват да се интересуват и да се замислят. И нека да кажат какво мислят. Искат ли да бъдат дигитално проследими или не? Искат ли да имат право на аналогов живот? Защото разбира се, че вече света се променя, но ти трябва да имаш правото да избираш. А в един момент това право може да ти бъде отнето. Да, ще кръстим този епизод данък Украйна, плюс желание за без кеш, плюс идеята на налоговите пари просто да изчезнат. Всичко да бъде дигитално и да ги наричаме кеш. Да ги наричаме кеш, да. Това е много смешно. Благодаря още един път за това включване и на колегите от центъра в телевизионното студио в Брюксел. Благодаря, госпожо Лайкова. Благодаря много. Успех! Успех!